Здравейте, тук предлагате ли штил? Да, ние сме Косачки резачки Кинг, оторизиран магазин и сервис на световният лидер Штил. Ами защото баща ми ме праща за някакъв GTA, ама не видеоиграта, а Трион. Ами имаме и голям и малък. Какъв ви трябва? Големия, разбира се. Обаче може ли да го видя и да ми издадете фактура и все пак да ми покажете как се работи с него? Да, разбира се, момент моля. Много удобен и лесен за работа. Работи с две батерии. Монтират се изключително бързо. Има казанче за смазване с масло. И единствено, което се прави, натиска се спуска. Ето така работи. А защо има две батерии? За повече мощност и по-продължителна работа. Искате ли да опитате? Да, изглежда удобно за работа. Надявам се поне на баща ми да му хареса. Да, май ще си взема и аз едно за мен, така като ме е доста гаджета, поне да мога да взимам мерки. Подходящо е, да.